Има ли човек приятели и доколко те са истински, кой каквото да говори, става дума за пари. Щом на някой му върви в живота, стигнал ли е до върха? Много хора го обичат, но любов не е това. Има ли човек приятели и доколко те са истински, по един единствен начин може да се провери. Кой ще ти помогне в беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да има, ще избягат на мига. За компания на масата и когато плаща сметката, всички те наричат брат ми, но ги няма след това. Даже телефона си не дигат и потъват към земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. Има ли човек приятели и доколко те са истински, по един единствен начин може да се провери. Кой ще ти помогне в беда, кой за теб ще влезе в огъня? 100 приятели да има, ще избягат на мига. За компания на масата и когато плаща сметката, всички те наричат брат ми, но ги няма след това. Даже телефона си не дигат и потъват към земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа. За компания на масата и когато плаща сметката, всички те наричат брат ми, но ги няма след това. Даже телефона си не дигат и потъват към земя. Чак тогава ти разбираш, всичко е било лъжа.